нашата земя. Какви древни тайни крие тя, богата на движение и ритъм, пропити с дух и истина. Какво е останало от българския дух? А какво ще посеем в душите на нашите деца? Днес, когато сме толкова далече от себе си и от природата, е време да се обърнем към това, което притежаваме, но не познаваме. Един български дар, в който древното знание за космоса, природата и човека приема съвременен израз. Древната максима «Здраво тяло, здрав дух» днес би трябвало да звучи «Здрав дух, здраво тяло». Преди повече от половин век учителят Петър Дънов повери паневритмията на българския народ, за да може чрез нея той да се самосъхрани. Паневритмия. Виж космически ритъм. Чрез движение в космическия ритъм всеки може да преоткрие доброто и да разгърне своите възможности в творчество и красота. През учебната 2000-2001 година деца от различни градове на България имаха възможност да изучават паневритмия. Какво споделиха те? Паневритмията е последното нещо, на което се записа, защото аз първо ходя на училище, ходя на пиано, ходя на хор, ходя на немски, ходя на балет. И си помислях, че като се запиша на паневритмията, сигурно само 1-2 часа ще ходя, защото ще ми стане много натоварено. А пък като играя паневритмия и въобще не усещам, че играя паневритмия, след едно това нещо от ежедневието ми. Добре. На мен най-много ми харесва упражнението скачане и евера. На мен всички упражнения ми харесват, защото те ми помагат да се освободя и да се развивам психически по-силно и съм с по-здрави нерви. Ама преди нервна ли си била? Да. Ами като се пробирам, например, като идвам на паневритмия от училище, излизам понякога много нервирана, защото момчета са постоянно закачат и се нервирам с тях. И като дойдем тук на паневритмия, като изигравам тези упражнения, все едно нещо тук ми е имало и като съм го изиграла, тези упражнения всичко ми е изкръчало с едно от себе си. Начало като почнах ми да учим паневритмията и нали, като играх паневритмия, още не осъзнах, че това е едно сериозно нещо и много ме боляха тогава ръцете. Па сега вече, когато играя и когато имам все повече упражнения, ръцете ми олекват и когато играем летене, все едно почвам да леча. Започваме да играем на полянка, когато на слънце един път играхме тук и беше мрачно, нали виждаш, после като изиграхме упражненията стана светла слънце. по-добре
обучението. Чувствах се по друг начин, не както преди да започна да играя. Първите опити паневритмията да се въведе в училищата започват в 1939 година, а през 1943 министърът на просветата Борис Йоцов дава своето официално разрешение за масовото й въвеждане във всички училища. Но бомбардировките и политическите събития от 1943-1944 година спират този процес. Днес, 59 години по-късно, възможно ли е паневритмията да заеме своето място в българското училище? Първите дни паневритмията постоянно, аз мислех, че ще бъде тъпо, че постоянно ще занимавам в някакви си глупости и постоянно като танцувахме тези упражненията или се халосвахме, или си говорихме, но вече тези дни се задълбочавам в думичките на тази жена, която пее тези упражнения и просто такова много хубаво чувство остава вътре. Когато идваме да играем паневритмия, някак се отпускаме и не става по-весело. Заякваме. Сега като играем навънка и гледам как минаващите хора се спират да ни погледат, когато играем паневритмия. А пък по някой път някои много дълго се застояват, като че аз отвътре си мисля, мисля за упражнението, обаче отвътре ги си мисля, че те искат и те да играят паневритмия, само че малко ги е странно, защото вече са големи. Обаче паневритмията може да се играе от всички хора. Сладко медено, сладко медено, сладко медено, сладко медено, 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 сладко медено, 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 сладко медено. От слънцето изпратено, от пчелите донесено, от слънцето изпратено, от пчелите донесено. Как си изгрява слънцето? Представете ли си изгрява? Да, как изгрява? Да, изгрява така слънцето. Ама виждали ли си изгрява? Да. А къде има луната в упражнението? Така замислили ли? Има, да. Луната как свети нещо такова описаха. Кое упражнение беше това? Тогава се представяме дни сказани. Обаче луната тогава няма. Само звезди. Грей, чиста луна, чакай. Значи, когато пеем за звездите, само звездите си представям. Малко преди да свършим упражнението, чак тогава Аз разбирам, например, когато ни гледаме новините, нали... И да завършим с един цитат от учителя Петър Гълъбов. Паневритмията – това е новото, което трябва да се внесе в днешната култура. Тя има да играе важна образователна и възпитателна роля в училището. Въвеждането на паневритмията в училището и в обществото ще даде голям тласък за вливане на нови културни ценности. Искам паневритмията да стане задължителен избираем предмет във всички училища, за да могат всички да разберат колко е приятно да играеш паневритмия.